Днес тренирам гръб и корем, две от най-важните зони за сила, стабилност и хубава стойка. Обичам тези тренировки, защото ми дават енергия, увереност и усещането, че изграждам здрава основа за цялото тяло. И помни, всяка тренировка е инвестиция в теб самата. Но преди това, разбира се, загрявката е задължителна. Така подготвяме ставите, мускулите и кръвообращението за работа и намаляваме риска от травми и контузии. Така започваме с кръгове в раменете за освобождаване на напрежението, ножици с ръце за активиране на горната част, вратене на лакти и китки за загряване на ставите. И завършваме с ластик, където правим ротации, кръгове, за да активираме гърба и стабилизираме раменете. Само няколко минути загрявка са равни на по-ефективна и по-безопасна тренировка. Преди да премина към първото упражнение, винаги започвам с загряваща серия. Тук направих около 20 повторения. Целта не е тежестта, а правилната техника. Активирам гърба и подготвям мускулите. С пълен контрол, така всяка следваща серия е по-ефективна. Запомнете, загрявката е ключът към успешна тренировка. Така започваме работна серия. Гърбът е изправен, гърдите леко изпъчени напред. Поглед напред. Започваш с леко прибиране на лопатките назад и надолу. Това активира гърба още преди да дръпнеш. Ръцете са изпънати нагоре, но без да заключваш лактите. Дърпаме надолу. Това е концентричната фаза. Когато дърпаш лоста към горната част на гърдите, движението идва от гърба, а не само от ръцете. Лактите сочат надолу и назад, близо до тялото. Не се разтварят в страни. В долна позиция гърдите леко напред, лопатките събрани. Следващата фаза е отпускане нагоре, ексцентричната фаза. Връщаш лоста бавно и контролирано нагоре, не го пускаш рязко. Позволяваш на гърба да се разтегне, но без да издърпва раменете напред. Дръж постоянен контрол върху тежестта. Избери тежест, която ти позволява да направиш 12-15 чисти повторения с правилна техника. Ако последните 2-3 повторения не ти тежат и ги правиш прекалено лесно, тогава тежестта е малка. Търси средата тежест, която ти е предизвикателна, но позволява да контролираш всяка фаза от движението. Веднага след това преминаваме към следващото упражнение в супер серия. Застани в наклон от тазобедрените стави с изправен гръб, стегни корема и дръж гърба стабилен. С леко свити лакти повдигаш ръцете в страни до нивото на раменете. Лактите водят движението, не китките. Събираш лопатките без да извиваш гърба. Задържаш за секунда горе, за да усечеш задно рамо и горен гръб. Бавно връщаш ръцете обратно, като запазваш контрол върху тежестта. От същата изходна позиция сгъваш ръцете в лактите и повдигаш гирите към раменете. Лактите стоят близо до тялото, не ги изнасяш напред. Стигаш горе, стягаш бицепса, след което бавно отпускаш надолу. Правим тази супер серия 3 пъти по 12-15 повторения. Преминаваме към втори сет. Долен скрипец в супер серия гребане с дъмбели. Изправи гърба, леко стегни корема, гърдите изпъчени напред. Лопатките назад и надолу. Това е началната позиция. Дръпни дръжката към долната част на корема. Лактите водят движението, сочат назад, близо до тялото. Не повдигай раменете нагоре. Дръж ги отпуснати надолу. В края на движението събери лопатките и стегни гърба. Бавно и контролирано отпусни, без да изстрелваш тежестта. Усети разтягането в гърба, но не закръгляй кръста. Запази леко сгънати колене, без да се люлееш. Веднага преминаваме към второто упражнение – гребане с дъмбели. Наведи тялото напред в наклон около 45 градуса с изправен гръб. Дъмбелите са отпуснати напред, малко пред коленете. Движи дъмбелите плътно по бедрата нагоре. Лактите сочат строго назад, близо до тялото. Стигни до нивото на ханша, като стягаш гърба в края на движението. Контролирано върни дъмбелите надолу до нивото на коленете. Не пускай тежестта, задръж напрежение през цялото време. Отново правим между 12-15 повторения от тази супер серия. И последното упражнение за гръб е комбинация от две упражнения. Пул-даун с задно рамо. От леко наклонена позиция на тялото загребваме с гърба, като избягваш сгъване в лактите, след което отпускаме плавно. Изпряваме тялото и дърпаме назад, като отваряме лактите максимално в страни, така че китката да дойде на нивото на раменете и плавно връщаме обратно.
Комбинацията от двете упражнения броим като едно. Правим отново 12-15 повторения и с това моята тренировка за гръб приключва. А нека сега да преминем към корема. Започваме с първото упражнение. Тук акцента е върху горната част на корема. Легнете по гръб на пода или постелка. Свийте коленете, краката стоят стабилно на пода. Поставете диска между краката или го държите с ръце пред тялото в зависимост от варианта. От легнала позиция дръжте краката свити и стабилни на пода през цялото време. Вземете диска с ръце, като пуснете тежестта над глава до пода при изправяне. Повдигнете тялото от пода, като напрежението трябва да идва от корема. След като сте в седнало положение, пуснете диска и бавно свивайки кръста легнете. Отново изправяме, взимаме тежестта и така повтаряме 20 пъти. Преминаваме към второто упражнение за корем, V-ups, където акцентът е в цялата коремна област. От полуседеж свийте леко коленете и вдигнете краката няколко сантиметра от земята, като гърбът е частично огънат, корема е стегнат. Ръцете могат да бъдат изпънати напред към коленете или леко страни за баланс. Издишайте и едновременно повдигнете коленете към гърдите, като се стремите тялото и краката да се срещнат в средата. Дръжте корема стегнат и не използвайте инерция. И преминаваме към последното любимо мое упражнение. Това е движещ планк. Вземете позиция на нисък планк, лактите са на пода под раменете, тялото образува права линия от главата до петите. Коремът и седалището са стегнати, за да не се провисва кръста. Движението идва само от раменете, като леко премествате тялото напред. След това контролирано се върнете назад в стартова позиция. Тялото остава стабилно, без да се люлее в страни. Коремът трябва да бъде стегнат през цялото време. Кръста не трябва да провисва. Краката на пръсти фиксирани и движението идва само от раменете. С това завършвам моята тренировка за гръб и корем. Запомнете, волята и мотивацията са като мускулите. Колкото повече ги тренираш, толкова по-силни стават.